Когато бях на 18, 12 клас, задавах много въпроси. Въпроси, които не бяха свързани нито с учебния материал, нито дори с училище. Тогава един от преподавателите ми ме попита: Ивайло, защо задаваш толкова много въпроси? Губиш времето на останалите, които искат да научат нещо. И беше прав. Аз просто исках да получа колкото се може повече информация, информация, която да ми бъде полезна за бъдеще. Какво обаче е общото вярване? Общото вярване в България, а и не само в България, е, че за да си успешен, ти трябва да завършиш училище, след което да влезеш веднага в университет. Да стоиш по цял ден в една стая, посещавайки лекциите си, само и само за да вземеш едно парче хартия няколко години по-късно. Още през първата година, в една от първите ми лекции, започнах силно да се съмнявам в образователния модел и в това, че искам да завърша университет. Може би това доведе и до отказа ми да посещавам повечето лекции. Съмнявах се, че университета ще ми даде тези качества, които ще ми помогнат да бъда този, който искам да съм. А аз определено знаех какъв искам да стана. Исках да стана предприемач. И си казах: окей, ако стана предприемач, няма да имам нужда от образование, няма да имам нужда и от това да си показвам дипломата на някого. А и със сигурност лекциите по счетоводство нямаше да ме научат как се прави бизнес. Още през първата година на образованието си посещаемостта на лекциите ми падна по 30%. След това взех решението и да прекъсна. Разбира се, родителите ми дойдоха да ми помогнат да събера багажа си, както може би биха направили родителите на абсолютно всички. Но в този момент може да си представите колко дълго ми се стори едно пътуване, което обикновено отнема около 60 минути. Особено когато в колата до мен беше половин година след като прекъснах, ми дойде идеята и за първият ми бизнес. Имаше реален проблем, за който имах решение. Кръстих го Vision Place. Идеята беше да създаде платформа, която да даде възможност на всички инфлуенсъри, ютубъри, влогъри в този момент да имат възможността да монетизират от това, което обичат да правят. Разбира се, че по това време много от компаниите не използваха популярния в днешно време инфлуенсър маркетинг и възможността тези хора да изкарват пари от това, което обичат истински да правят, беше много минимална. Разбира се, изключителният казус, който имах тогава, беше, че трябваше някой да направи тази платформа. И в този момент аз нямах нито дизайнер, нито програмист, а и парите също липсваха. Започнах да се питам следното нещо. Как да създам нещо, за което не знам нищо? И ако до този момент съм си мислил, че да бъдеш успешен предприемач, то ти трябва задължително да знаеш абсолютно всичко на тема бизнес. След този момент нататък аз бях сигурен, че съм сгрешил. И осъзнаването ми, че съм сгрешил и защо съм сгрешил, промениха живота ми напълно. Както промениха и посоката на моето саморазвитие и кариера. В този момент до мен имаше един химикал и кутия от току-що изядена пица. Използвах я, за да скицирам как си представям да изглежда уебсайт. Разписах навигацията, разписах менютата, разписах какво да има в това уебсайт. И в известно време, изучавайки програми като Photoshop и други програмни езици, с помощта на приятел, платформата беше готова. Но по-важното нещо, което искам да обърна внимание, е, че
ние самите не трябва по никакъв начин да се фокусираме само върху едно единствено нещо. Тоест, уменията, които имаме, биха ни позволили да се намерим по-добра работа. И ако колкото са по-общи и колкото са по-обширни нашите умения, толкова повече ползи бихме имали ние от живота. Половин година, както казах по-късно, платформата беше готова, но всичко беше наполовина. От този момент, окей, имаме платформа, но как за Бога щяхме да вкараме трафик към тази платформа, за да започнем да изкарваме пари? Реално. Общото вярване какво е? Или какво беше всъщност до този момент? Общото вярване беше, че за да правиш реклама, просто трябва да наемеш 2-3 красиви момичета, да застанат пред входа на някой университет или училище и да раздават флаери. Аз обаче реших да започна малко по-далече. Започнах всъщност от основите. Създадох една графика, която исках да покажа на себе си как би изглеждал деня на един студент. От деня, от самото му започване, т.е. след като стане, до момента, в който си ляга късно вечер, ако си легне, разбира се. Никъде по средата не видях възможност как ние ще вкараме тези хора, които отиват към лекция, в нашия уебсайт, раздавайки им флаери. Тогава се замислих за следното нещо, че хората ни, т.е. хората, които искаме да бъдат на нашия уебсайт, използват най-често мобилните си устройства. Което означаваше, че ние трябваше да намерим вариант как да ги използваме, но аз не бях сигурен дали това мое твърдение, което имах, е правилно. И започнах да правя проучване, да питам хората какво правят на мобилните си устройства. И това, което се оказа в крайна сметка, беше точно това, което си мислях. Хората използваха най-често мобилните си телефони, за да скролват социалните мрежи. Дори тогава. В този момент се замислих как за Бога да използваме страници от по 3, 5, 10, 15 хиляди последователи, защото тогава беше много лесно да имаш огромна страница, алгоритмите бяха много различни. И как да използваме хората в тия страници и да ги препратим към нашата платформа. И започнахме да правим с партньори тогава, които имахме, които бяха 3-4, може да ги видите, да правим геймифицирани постове и игри с награди. Запишете се, участвай, спечели. Всички знаем за този тип постове. Година по-късно платформата... Вау! Година по-късно платформата имаше над 30 партньора, с които работихме. Бяхме генерирали над 1000 поръчки. Всичко беше прекрасно. Сайта генерираше този трафик, за който мечтаях в началото. Спечелихме награда. Мен ме поканиха в телевизията. Първото ми участие някога. И това беше моето щастие. Но малко след това забелязах проблем. Проблем, който всъщност не беше никак малък. Видях, че нямаше как да дам повече нещо на тази компания. И направих това, което Ивайло Тодоров винаги прави. Година и половина по-късно, развивайки този бизнес и екипът му, взех решението да се оттегля. Разбира се, че винаги се говори за куража, който хората имат, когато започват нещо ново. Нов бизнес, нова работа, каквото и да е.
Но много малко се говори за това, как трябва да оставиш първо старото. За мен клишета като никога не се отказва и никога не се предава, по-скоро ни пречат, отколкото да ни помагат. Защото това са едни токсични мисли, които ни карат да се чувстваме слаби и да се чувстваме така, сякаш сме се провалили. Хората много често се опитват да ни сложат рамка, която да бъде на 18 години задължително трябва да влезем в университет, на 21 да си намерим работа, първата, ако не сме започнали преди това, на 25 да се омъжим или оженим, зависи от пола, на 30 вече да имаме деца, на 35 да вземем първият си апартамент. Но всички ние сме напълно различни, както е различна и посоката, в която сме поели. И реален пример е Джеф Безос, който всъщност започва бизнеса си, когато е на 30, от собствения си гараж. И през 2018, 24 години по-късно, когато е на 54, Джеф Безос е обявен за най-богатия човек на планетата. Миналата година обаче Джеф Безос взема решението да се оттегли като CEO на компанията, защото смята, че би бил полезен на нея, ако е малко по-встрани. Кои са моите вярвания за предприемачеството? Те са три основни. Едното е, че ако искаме да сме успешни, ние задължително трябва да се обграждаме с по-успешни хора от нас, за да можем да растем. И според мен, ние сме средната стойност от 5 човека, с които прекарваме най-много времето си. Второто нещо е, разбира се, страстта да правим това, което наистина искаме да правим. И ако все още не сте намерили вашата страст, какво наистина искате да се занимавате, отделете си време, когато сте сами, е най-добрият момент. Отделете си време и помислете кои са нещата, които наистина ви дават удовлетворение от всички останали, които просто трябва да изкарвате пари от тях. И ги запишете на един лист. След това филтрирайте, като от всичките тия неща, които ви доставят удовлетворение, разбира се, може да изкарвате някакви пари, разбира се, защото трябва да живеете по някакъв начин. И в един момент вие ще правите това, което наистина ви харесва и ще го правите с удоволствие, а и също така ще се изхранвате от него, а може да стане и ваш бизнес. Третото нещо е, според мен, нищо, че съм го сложил тук на последно място, е абсолютно най-важното нещо, което имам лично в себе си като вярване. То е никога да не приемаме загубата твърде насериозно. Според мен загубата е нещо хубаво и ни кара да се развиваме, кара ни да се подобряваме и ни кара да бъдем по-добри от предния ден. Така че моето лично усещане е, че това са етапи от живота ни, които така или иначе трябва да преминаваме. Разбира се, най-важното нещо е да не губим ентусиазъм по пътя си, защото ентусиазмът е това нещо, което ни кара да продължаваме напред, въпреки трудностите, които имаме. И ентусиазмът е основната съставка, която се подхранва от страстта, но се движи от успеха. И говорейки за ентусиазъм през 2020 година, Каби Лейн бива уволнен от работната си, от компания, в която е бил до този момент, започвайки да се занимава с инфлуенсърство или по-скоро да прави клипчета за забавление, защото това е било нещото, което му доставя истинско удоволствие. Известно време по-късно този човек става най-известният инфлуенсър в TikTok и подписва договори с известни компании като Hugo Boss. Снима се с всякакви телевизионни звезди, които до този момент е можел просто да гледа в интернет. Като говорим за 2020 година обаче,
през 2020 година, благодарение на моят ентусиазъм, спечелих наградата за най-добър млад дигитален маркетолог в категория платена реклама. Всъщност по-важното обаче за мен беше... Това, което винаги съм се опитвал и това, което ме е движило напред, е било възможността да решавам всички мои проблеми, превръщайки ги в собствен бизнес. И според мен, всеки един от нас може да направи абсолютно същото нещо, превръщайки проблемите си в свой собствен бизнес, като намира решения на тия проблеми. А и защо не заедно да изградим едно по-добро бъдеще за нас самите и за нашите деца?